Може ни валя. Това е май трети епизод. Не ме интересува. Ти ударя, намали го. Това е вторият клип. Може ли един клип? Еми, човек, аз отдавна не съм качвал. Аз съм накаран един месец, ама... Защото ми сложиха сим карта на телефона и вече няма как да съм наказан. Все пак трябва ми се обаждат. И зато отказанието само от телефона бъркам ги още. Не е изтекло все едно. Все едно е изтекло. Ама на таблета и на компютъра не. Ела, взимай. Не ме прекъсвай. Добре, само слагам две храна. Не ми пука и казах, не ме прекъсвай. Драго. Се прави сечка. А къде се сложи скина на Зака? Не нахемам го. Човек, аз нали ти казах какъв скин да си сложиш? Не. Що не го сложи? Няма го. Търси го. Дай ти не дай каза го. Айде бе, човек, аз ще го сложа за 2 минути. Не. Човек, иначе не съм приятел. Не мога да те понасям с тъпия скин. Дай. Аз ще го сменя. Плюс човек не знае как да сменя скин. Знам, че ще бъде. Еми човек като не знае, така е. Знам. Който е? Гледай го колко як. Не ти харесва. Не знаех, че е така. Представя силния. Какво? Кръстцата ми как се казва. Пожалуйста. Така. What the fuck? Не ме се чу. Ще ми гледа ти. Човек няма да си стане, бе, човек. Колко пъти да ти кажа, бе, Теди? Той, тук не са ли пече? Няма, да. Тъй, да направя ли въжета, бе? Да. Трябва да дърва. Не, нищо. Ние сме тъй. Вместо да отидем да купая дърво. Трябва да с малкото коти и с това What the fuck? много яко. Това е като моето. О, баща и мами. Нашия котарак има момченци. Браво, писько. Юху, аз съм с много скин. Много скин. Да, и работи. Айде, меча ми го няма. И зомби му следва. What? Селените от кога бяга толкова бързо? Ще отдавна си бягат тъй. Чай, сложа грешно логото. Защо две? Къде си, ве, драго? Къде да съм на Хан Крум? Кой го? Поне е много по-хубаво. Снимам клип на Майнкрафт. Аре, лека винос. Еро, хилам го, лягай. Каква ми е косата? Искам да се видя косата. Нямаш коса. Имам много яка. Аз. Окей, много. О, скелетон. Кола. Има скелетон. Правиш, бе? Много си дърво. Взема се дървото докъде. Скелетона. Аз? Теля не мога ли да го? Где си аз снимал? В момента снимам. На Майнкрафт. Добре, може и да не казваш на какво снимам първо. Поне остана ли ми паежа?
То скелетон къде отиде, бе? Аре, бе, то тук животни има ли в този свят? Аре, кокошки. Завърши. Кокошки, чакай. Аре, следваш ме. Следваш ли ме? Ти сега си бавя. Докато се наместиш. Оф, какво е? Какво да ви да, просто минаваше кола и я снимах. Оф, мразя когато. Да, минаваше кола и я снимах. Какво нищо изпраща? Ето я пак същата кола. Ох, сърпима. Но има кокошки. Следваш ли ма? Виж тия каква е проста. Те си ли ми се карат за едно там нещо? Тези кокошки е много бавно. Тази бавната кокошка. Имаш ли кол или ти се... Имам. Ако може да ми дадеш да направя точно. Уф, чакай, кокошки. Сега си вземе малко. Хайде, ти ще стоиш тук кокошки. Уф, къде има друго животно, бе? Сега докато намеря друго животно. О, кончи! Аре, следваш ма. Чакай, стоиш мирено. Чули, бе? Аре, нагоре. По-бързо. Кончето поне е по-бързо от кокошка. Тук има още една кокошка. И още една кокошка. Какво си заклещи от тук, бе? Кон. Какво прави този кон тук? Да, съм се осъдил. Що да не е твой? Ох, мила майчице. Долу ли пана? Нищо не хареса долу. Той няма къде ли? Добре, това... Щом ти е майка, ти няма да ходиш там. Галю, запуши, бе. Запуши по-бързо, че са я... Тъй докато пиш вода. Да заклеш то. Айде, крак. Ти ще стои. Селяните ще тай гледат. Няма да ходиш. Къде си да ходиш? Човек! Стига, бе! Не дей отстаям! Селфи поне събирай. Мага там. Какво прави? Да минава? Да минават. Само дай ми житото, те са ми ще за сега. Човек, те сами ще го засеят. Само им го дава. Ето се, гледаш ли? Виждаш ли, той ще го засей. Арсеве, ком гледа, или пак. Просто. Но има една овча. Чао, Теди! Какво правиш у моята къща, бе? Това е кончето се изкъсало. Така ли? Да. Как се изкъсало, бе? Не се изкъсало.
Извинете, хора. Тъй. Ти си закачил кокошката ли, бе? Така, остана ли акол за мината? Айде, века, макар мога да оправя. Видях страна. Тъй, кирката вземам. Така. Поне ми дай малко екстра. Така. Така. Коса печеш тук. Аре, нашите си идват. Да. Не са ли те? Не са те. Браво! Той вътре къси да направи един подарък. Вземи нещо за да запушваш. Вау! Кола. Да. О, сейчас имам кола. Ама на който с кола? Не е другата. Какво стана, бе? What? Не, защо? What? Колко е Тихо. яко. Готов! Ви се охлюва. Оф, искам да го махна този таймер. Аре бързо, бе. Аре бързо тут. Ами то хора епизода свърши, ама айде чао.